Защо е окей да убиваме в видеоигрите? Има ли видове насилие, което е неприемливо в тях? Тоест, има ли някаква форма на табута в видеоигрите? Могат ли игрите да се изваз за някакви наши негативни желания, емоции, като цяло някакви неприемливи обществено неща? Днес обсъждаме това в епизода ни за етиката на видеоигрите с Стоян Ставро и Юри Георгиев. Приятно гледане! Аз вече се невротизирах. Здравейте всички, аз съм Любо. Вие сте с явно етика в игрите. Не знам какъв тип интро трябва да има това нещо точно. Да, ние сме всъщност от подкаста на Рацио, Vox Nihili, където си говорим за етика, право, технологии. Често си говорим за относително дарк неща. И сега тематично с днескашния стрим, с Стоян Ставро и с Юри Георгиев ще си говорим за етиката в игрите. И сега по един такъв стар навик, мисля, ще първо да положим някакви основи за каква рамка искаме да си говорим в този разговор. Стоян, не искаш ли ти да подхванеш темата? Беше ми казал евентуално да се представим с 2-3 думи, може би да направя това или викаш няма нужда. Това не е лоша идея, защото нямаме интро в този случай. Да, именно. От каква гледна точка аз подхождам към този въпрос, бих те съвсем малко коригирал. Идеята ми е да разгледам етиката не само в игрите, а в видеоигрите основно. Защото иначе идеята за играта, тя е огромна, има всякакви игри, но видеоигрите са те, които всъщност в момента ще обединят разговора. Аз лично съм юрист, преподавател съм и по философия, т.е. имам специализация в двете области и всъщност от тая хуманитарно-социална гледна точка подхождам към проблема за игрите. Не съм геймър, не трябва дисклеймър тук, shame on you, on me, така нататък, но така или иначе играя, без да съм геймър, така че и в този личен план бих могъл да споделя нещо съвсем малко. Но по-голямата част, моят фокус ще бъде по-скоро професионален, като ръководител на секция етически изследвания в Института по философия и социология към Българската академия на науките, професор по философия, ще се опитам, нали, да тематизирам някаква част от тези неща, които ще кажем днес за видеоигрите и етиката специално в тях. Много яко, между другото, че ти си казваш за първи път интрото, което обикновено аз ти казвам, доста е странно. Юри, кажи, всъщност си ти е направил някои думи за какъв е твой бекграунд, мисъл, защо си говорим с теб в момента? Моя бекграунд, аз съм софтуерен инженер от рана детска възраст. Почнах някъде на 13-14 с 16-битовите компютри, с Quick Basic, Pascal, Assembler, C и така нататък до ден днешен, вече може би 20, не знам колко години, сега съм на 38. Към днешна дата създавам от гледна точка на инженерно предизвикателство Game Engine, които са така една съвкупност от субсистеми и по-малки енджини. И опита ми там е по-скоро точно в разработката и долавянето на това фън фактор, който се цели във всяка една игра. Повече в тая посока имам предвид мога да говоря, отколкото в игрането на игри. Там не съм голям геймър, по-скоро, отколкото като програмист мога да говоря. И в годините това, което ми е правило впечатление в игрите и етиката в тях. Любо, ти ще останеш единствения геймър тук. Да, ма аз съм единствения геймър. Въпреки че последните години аз основно играя Европа Универсарис. В смисъл, стъпвам по лицата на някакви хора от различни континенти, нали, завладявам и прочее. Отдавна не стрелям по хора, което може би щеш да е яко. Но да, мисля, преиграх много CSGO, Dota и прочее такъв тип неща. В момента просто нямам време, рефлексии и внимание за да го правя. Така че да, моят бекграунд е повече в посока играене на игри, отколкото на мислене за игри. Сега ще го опровергаеш обикновено, нали, правиш се на неразбиращия, не, накрая с най-добрия сценарий. Нали, да, да, без Стояне. Добре. Дай да поставим основите на този разговор. Сега за мен е така, освен така стандартния ключ към етиката и видеоигрите, именно какво правим с насилието в видеоигрите. Според мен имаме много други, нали, разбира се, че ще говорим за насилието, разбира се, че кажем за какви форми на насилие някакси сме свикнали да очакваме видеоигрите и какви, защо няма примерно игра, която е посетена изцяло и само единствено на изнасилване. Колкото на повече хора изнасилиш в тази игра, толкова повече точки имаш и печелиш. Има ли така игра? Всъщност това е въпрос. Нямам през
представя дали има, но пък има игра, в която убиваш колкото се може повече хора, така че има явно някакъв, някакъв договор, някаква договореност за това какво насилие. Така че какво насилие може да толерираме и да играем в видеоигри. Така че според мен това е типичният класически ключ за това как насилието в видеоигрите има морално значение за хората, които играят, включително извън тях. Но ми се струва, че има много други въпроси за морала в игрите, включително може ли да се използват игрите за така наречения морален опит, moral experience, в който ние да се обучаваме и да ставаме по-добри хора. Има ли такива игри? Това фън фактор ли? Това може ли да бъде забавление? Защото в крайна сметка етиката като че не е толкова забавна. Тя може да е интересна понякога през различни етически дилеми, какво да правим сега. Има във Фейсбук, това споменахме в предварителния разговор, няма как да не го споменем, разбира се. Във Фейсбук веднъж ми излизаха някакви такива реклами за игри. Ти с любовницата ли ще отидеш сега на Малдивите, или виждаш тук жената, която с детето ти страдат от пожар в къщата. И, нали, кое ще направиш? Нали? Очевидно, много ниско ниво, но все пак ми предлагат етически избор. Нали? Дали ще съм верен към семейството си, или всъщност ще направя. Или искаш ти е тъпо на Малдивите. Да, така че, нали, вижда се, че има някаква такава провокация, опит етиката да стане забавна, да се играе. Това има ли някакви граници? Мен лично това ми е интересно повече. Може би това е втората част, в която ще видим какъв е етическия потенциал на видеоиграта. Нали, тя може през забавление да геймифицира нашите отношения, които основно отговарят на въпроса кое е добро и кое е зло. Тоест и чистата етика, морала в неговия основен аспект. Така че, от една страна, какво лошо и лошото в игрите, лошо ли е, доколко е лошо, и доброто в игрите, доколко е добро и доколко може да възпитава добродетелни хора. Може да кажем, че геймерите, които играят етически, както има етически хакери, всъщност са добродетелни хора. Така че от този тип въпроси мен ме вълнуват. Разбира се, не знам откъде и как ще, и дори ще стигнем до тях, или пък ще говорим нещо съвсем различно, както обикновено правим. Нямам представа. Ми се иска, все пак да започнем от най-голямото нещо, което е, нали, огромна част от игрите в момента, в крайна сметка, са доста насилствени. Смисъл просто е бруталия. Нали, има, нали, мога да стреляш хора в очите, нали, може да летат кървища, какво беше казал там? Гипс. Да, смисъл има черкулации и прочие вътрешности. Смисъл феноменално яко. Нали. Има огромна индустрия все пак около това нещо. Мисля, има много игри, в които това, че има гор и е брутално, е огромна част от играта. Сега ние си говорихме в легендарния предварителен разговор, че нали, ние не знаем в момента сега повече такива игри или има, или по-малко, съответно, нали, дали има някакво увеличение на такъв тип насилие или не, но е факт, че Пенсио има доста такива игри, на никой горе-долу не му прави ужасно много впечатление. Смисъл, аз като сета дори на времето, като за първи път съм играл, да кажем там, Duke Nukem и така нататък, където стреляш, не излизат някакви пърчоти. Въобще даже не ми по никакъв начин не ми трепне окото. Явно съм бил някакъв малък изрод, нали, което сигурно помага на темата. Но това, което искам да кажа, е, че не изглежда, че това не си ни влияе супер много. В смисъл, не изглежда, не познавам хора, които казват, в смисъл, аз за първи път си пуснах примерно whatever, еди коя си игра, и там обезглавиха един човек и съответно успях да спя една седмица. Никога не ми го е казал това нещо. Казвам ми ги за серия игри, които са такива с някакъв suspension, нали, където има някакъв страх и така нататък. Пиемо Alien, Isolation и така нататък. Но те работят с нещо друго, с очакване, с притаяване и така нататък, неща, които са изненади и прочее. Не е с насилието, не е с нещо, което да го видиш в крайна сметка ужаса, който ще се случи. Аз мога се сетя за няколко игри в момента, които бяха така в началото на така зората на тези first person шутерите, и не само всъщност. По-скоро, когато игрите започнаха да станаха 32 битови, някои възможности се разкриха пред чисто технологиите започнаха да позволяват някакви неща, а дори за 16 битови такива се сещам, както и да е. Първите такива игри, за които се сещам, които имаха насилие до степен, че влязаха в съдилищата в щатите. Някои от тях са Doom, Mortal Kombat, Carmageddon и сигурно има и още. Но то дори в социалните медии там се върти едно видео по топ от един час поне, където разглеждат всички тези случаи и как започва това насилие в игрите. Но това, което на мен повече ми прави впечатление, като човек, нали, който съм играл тези игри като дете и към днешно време продължавам да имам някакъв досег с игрите, макар и по повече технологичната част в тях, а не
нали, консуматорската, е това, че самото насилие като такова е претърпяло някаква много сериозна инфлация от тогава до сега и то всячески се опитват разработчиците да го направят забавно до степен, нали, която по мое мнение е дори прекомерна на моменти. Въпреки, че на нас никога може би не ни се е случвало да кажем вау, не можах да спа една седмица след това, което видях във видеоигра, това не значи, че насилието не е пораснало в тези игри. И едно дете, което за първ път има досег с такава игра от новата генерация, първите му впечатления предполагам, че са по-различни от нашите първи впечатления едно време. Uh-huh. Спрямо игрите. Не съм убеден, че ще бъде точно така, но съм сигурен, че тая тенденция не е много добра от към етична и морална гледна точка. Тоест, тук по-скоро ти като казваш е нараснал, имаш предвид от гледна точка на реализъм, от гледна точка на технологията на първия на даденото нещо. Реализъм... В момента, ако убиеш някой, нали, с мачете, нали, ще мога му отрееш част от торсото, нали, ще така, бликне правилно кръв. Но има и още един елемент, който големите компании, които всъщност едно време ги нямаше, просто компаниите в един момент бизнеса разбра, че действително там има пари. И затова взеха да се инвестират милиони, вместо да се стартират гейм компании от нулата. В гаража. Точно така. Те разбраха, че там има и много психология. И игрите вече имат такъв психологически елемент. Има някой, който седи отзад и мисли как даден ефект или определена ситуация да я амплифицира оптимално и максимално, за да докара някаква емоция, някакво усещане в играча, което, нали, да го увлече още повече и след това да има той за какво да говори с приятелите си, да, по този начин косвено да рекламира и техния продукт. Тоест е по-режисиран, имаш предвид. Започва да става режисиран и то професионално. Има си психолози, има си всякакви, нали, едно време е било просто правим нещо страхотно, което не е правилно преди това, не е виждано и то само се продава. В момента нищо не се продава само, поне в тая индустрия. Тоест, тук имаш комбинацията от нещо, което вече изглежда по-реалистично, в смисъл то е нали, и визуално впечатляващо и съответно то е направено, както, нали, един добър филм е направен, нали, така че да може да те афектира по някакъв начин. Тоест, ти биваш въвлечен в наратива и биваш въвлечен в, грубо казано, кадрирането на даденото нещо. И то зависи какъв тип игра и така нататък. Тоест, то бива по-импониращо. Целта е да го преживееш колкото се може по... така... да го почувстваш по-интимно, по-близко, по-реалистично, да го преживееш по-добро. Възможно ли е наистина да преживееш интимно едно убийство? Защото залога, нали, особено в тези най-силни форми на насилие, най-категорични форми на насилие, каквото е убийството с мачете, нали, като удреш главата на човек, колко хора всъщност знаят наистина как изглежда едно убийство в този вид, в неговия брутален, реален сценарий или изобщо начин, то е събитие. Едно такова престъпление, защото това си е не просто някакво насилие, то е едно от най-тежките престъпления по българско законодателство, убийството. То се преживява по един много радикален начин. Това е наистина, може би, най-важното събитие в живота ти. Ако, не дай се Боже, изпаднеш ситуация, в която ти трябва да убиеш друг човек. Нали, включително дори да караш на кола и да мини някой без да иска и да го бутнеш, т.е. да няма никаква вина от твоя страна, така наречения морален късмет. Нали, след това може би наистина няма да спиш, за разлика от убийството на 100 човек в рамките на 10 минути в една игра. Тоест, за мен ми се струва, че това насилие и убийствата в видеоигрите реално по-скоро представлява някаква комиксификация на насилието. Това изглежда като комикс. Всички хора знаят, че това не е реално и затова могат да стрелят колкото си искат, да убиват. Те са освободени от всякакъв всъщност етически контекст и става просто за бройки. Това е един, нали, брояч. Колко хора убих, тук е малко кръв за цвят, но в никакъв случай това не е реална ситуация, аз не извършвам убийство. Тоест, те някак са освободени предварително от целия етически багаж, точно така, който иначе тежи в една реална ситуация и това им позволява да разглеждат буквално като комикс. Нали? В комиксите умират много такива герои, те просто пак се съживяват, нали, имат много животи. То, като няма живот там, нищо живо няма, за да умре. Няма и смърт. Очевидно, нали, става въпрос за един свят, в който и живота, и смъртта са комиксови. Нали, те са просто някаква част от набора от идеи, които са нахвърлени, за да ми е интересно. И наистина ми е фан, нали, до някъде. В един момент може да ми омръзне нещо по-различно, пък я сега да се раздроби, да падне, да подскача. Нещо да се случи с това тяло, не тяло, и тая смърт, нещо не смърт. Да, просто, как да кажа,
през цялото време аз знам, че не става въпрос за смърт. Тоест, не мога да влеза, нали, и онова, тая дълбочина. Нали, както Моряк има една много хубава, има много хубав роман. Това е френски писател, може би на 100 години вече. Терес Дескейру се казва. Там тя е една отровителка, иска да отрови мъжа си, макар че не е ясно как точно го иска. И много интересно изследване на едното престъпление, което е опит за убийство чрез отравяне. Нали, се описва от Моряк, нали, който е автора на този роман, като всмукване на човека от престъплението. И нали, там може да видим в тая художествена литература дълбочината на това желание на човек да убие някой друг. И нали, липсата на контрол върху него, кога точно се поражда. Нали, как идва вината, нали, решението, съзнателното усилие в един момент да убиеш някой и така нататък. И нали, цялата тая дълбочина, която всъщност дава етическия контекст на убийството, всъщност тотално липсва в едноизмерената вселена на една видеоигра. Разбира се, това е може би вярно, ако не вкараме, нали, VR. Не знам дали това не е някакъв прак, след който обаче изведнъж това може да стане наистина реално. Но то не трябва да става хиперреално, пък защото отново ще доведе до, как да кажа, до деморализиране на цялата ситуация и всъщност няма да има никакъв етически залог. Да, преди да стигнем обаче до VR, ме мисля, ще да направим първо още един паралел. Защото, нали, говорим, ето, има някакво брутално насилие, нали, някакви хора имунитет, крайници, вътрешности, но обичам да го повтарям, просто ако се чуете, нали, отрязна му главата, шорти, нали, цялото това нещо. Ама всъщност ние имаме много медийно съдържание, което е по същия начин. Всъщност ние имаме супер много филми, където е същото. В смисъл, да, даже имаме там с разни супергерои, където някакви неща случват. Томи Джери, това е живо насилие, непрекъснато. Абсолютно, той е насилие и към мене, ако трябва го гледам. Но въпросът е, че ние насилие сме свикнали да го гледаме в филми доста. И отново, ако трябва да сравня филм на, да кажем, на Родригес или на някой друг, където си има, нека да няма, нали, смисъл там по стените, по такова джапът, нали, джвакът в кръв, нали, цялото нещо, и ти го гледаш и такъв, да, смисъл това се случва, нали, просто някой трябва да го чисти това. Ако го сравниш отново с един филм, който, нали, е много въздействащ на емоционално ниво и наистина не мога да спиш след него, потенциално, като Всичко тихо на Западния фронт, той беше при... може би преди година-две беше излязъл, брутален филм. Мисля, той е наистина много тежък филм, където да, пак има някакво количество насилие, но те най-гадните моменти са моменти, където на никой не му режат главата и просто стоиш такъв, къпре, защо го видях това нещо? Просто това беше ужасно. Нали, там прямо режат някаква част от нашивките на някаква униформа на предишнението умрял и дават на следващия, там на новобранците. И си такъв, фак! Нали, отвратително. Тоест, не е естеството. Явно трябва да е нещо друго. Може би това, че в игрите имаме все пак някаква агентура. Не, че ние все пак влияеме на тия действия. Може и да вържеме с това деятелство. В такъв случай имаме ли някакъв друг паралел, който да видим, че вследствие на деятелство нещо ни влияе повече? Ами, точно там е може би ефекта на игрите, т.е. амплификацията, която е при игрите спрямо останалата медия, като, защото игрите не са нищо повече от една друга медия за пренасяне на някакви емоции, нали, усещания. Но в случая ти не си страничен наблюдател, както във филма. Ти взимаш активно действие. И някои хора са просто станали големи магиосници в това, нали, да могат така да го аранжират, че ти да се почувстваш възможно да изпиташ оптимална емоция от това, което правиш. Поне това са моите впечатления от последните генерации игри. Което е притеснителната част. Защото когато, дори да не го правиш наистина, някакси това почваш да свикваш с едни неща, с които по принцип не би трябвало да свикаш, ако говорим от морална гледна точка. Ако не си Хитлер. Мисля, че сме пил 20 минути по-късно и вече говорим за Хитлера. Дали такова? Не знам, игрите имат свойството да може би да са до някакъв степен по-опасни. Говорим за несформиралия се ум още и младия човек, който още няма твърдите принципи, които, нали, дори против масата може да ги отстоява. И, това е моето впечатление и надежда, нали, че всъщност хората все пак още са устойчиви на това, което виждат и не винаги то ще диктува бъдещите им действия. Но за младите хора, до които всъщност те игри най-често са таргетирани, не съм убеден, че това е най-доброто, което могат да правят нещо време, въпреки че аз се занимавам с разработване на Game Engine. Добре, но тук, нали, ако трябва да задълбаваме, нали, какво е притеснението? Ние в момента имаме вече ни
повече от 20 години от игри, където нали, абсолютно хора могат да колят, бесят, нали, проче, да запалват с други хора и така нататък, да ги прегазват с джипове и цялата друга красота. И нали, имаме в рамките на тия години вече даже не едно спорно проучване, а някакво количество, които могат да им покажат, че всъщност това насилието конкретно няма някакви последствия, които могат да корелират с някакво асоциално поведение, не може да корелира също с някаква форма на насилие или съответно с криминалност и така нататък. Мисъл, тези връзки ги няма. Смисъл, т.е. какво е притеснението? Смисъл, нещо, което ние не измерваме, или е притеснението, че нещо сега ще се измени, което ще промени тези проучвания за бъдеще? Ами, аз не съм сигурен, че ако свикнеш с дигиталното насилие, така да го наречем, точно резултатът от това ще бъде реално насилие. Но някакви други етични норми, които стоят на някакви по-повърхностни нива, може да почнат да се кривят. Тоест, може да почне да ми струва да не е чак толкова лошо да лъжа. Тоест, някакви тези неща, които са на повърхността, по-леките, по-малките грехове, така го наречем, мога почна да ми се струва. Аз го казвам чисто като хипотеза, но е абсолютно възможно, защото ние какво сме и нашите постъпки. Ние гордо, нашите постъпки са дефинирани от това, което вярваме, и това, което вярваме, е дефинирано от средата, може би и нещата, с които си пълним ума. Ако си пълня ума по цял ден с игри, насилие, нали, и филми с насилие, какво се очаква да излезе от мен след дни? Нали, това е само една гледна точка. Не съм убеден, че тя е най-точно и правилна, но е притеснително, ако въобще го има като вариант. Добре, смисъл, ако си представяме следното нещо. Ти си пича, който играе игри, където буквално само има неща свързани с земеделие, с сеене на неща, с панди и там дъги и прочее ужас. И съответно това е най-питомото нещо на света, обаче то е супер ангажиращо. Не? Там ти трябва конкретно всеки ден да станеш да си направиш дейли квестовете, където да си засееш там цветята, да си полееш цветята, да си натуриш цветята, да набереш цветята, да ранжираш цветята и така нататък. Цялото това нещо. Тоест тук твърдението е, че в този случай нищо не пречи това да повлияе по някакъв начин негативно върху серия от твоите, нали, приеми. Мисля, ти можеш да станеш някакъв страшен путю. Ти можеш да станеш някакъв много неприятен пичага. Ти можеш да станеш асоциален, тебе те интересува само естетиката на твоите смотани цветя. И съответно, в крайна сметка, резултата от това нещо, от това обсесивно поведение, така че ти по цял ден само да играеш такива игри и да гледаш филми само за другите такива панари, които си съдят цветя и така нататък. Може да се окаже, че и това ще ти повлияе негативно. Идеята ми е, че... Да, но въпросът е, че то ще повлияе негативно, нали, на мен персонално. Въпросът е, че останалите евентуално ще са в безопасност. Това си мисля аз. Не дай си Боже, нали, някой и останалите да са в опасност от някой фермер. Ще те набера. Това, което исках да кажа, е, че просто... Откъде тръгнаха нещата, нали, с игрите едно време? Аз помня, имаше първата така най-впечатляваща игра, която бях виждал в още 8-битовите или 16-битовите компютри, се казваше Warzone, мисля. А такава само с полигони, ти си така вътре в един танк. Първия first person experience дигитален, който аз преживях на компютър. Беше страшно впечатляващо, въпреки че бяха просто едни вектори. И тук идва, може би, човешкият елемент, т.е. самия консуматор, в какъв state of mind е, т.е. доколко той самия е претръпнал към някои неща и не е претръпнал към други и би могъл да се въвлече от най-малкото или от и най-голямото да не може да го впечатли. Това го казвам, защото ми се струва, много ми се иска да не съм прав, но ми се струва, че хората, ще да кажа младите, но това е защо не е вярно, хората почват да се впечатляват все по-трудно от неща. В случая, ако говорим за насилието, също може би. Филмите са много по-груби, по-арогантни, по-насилствени от едно време. Дори, сега, може би едно време имаше няколко, за които се сещам, които прекрачиха някакви граници, но като число, мисля, че много повече са тези, които прекрачваха границите, за които говоря.
Да, обаче, примерно, преди няколко дни, знаете, поредната новина, свързана с домашно насилие, мобилизира всички медии с реакции, в които вау, как е възможно това в България. Тоест, нали, това, което казваш ти, че се намалява прага на чувствителност, кореспондира с опитите на медиите да се заиграват с такива конкретни казуси на домашно насилие, в което, нали, цялата нация се солидаризира как е възможно някой да удря шамари или да пуска кръв или така нататък. Нещо, което в една видеоигра би трябвало да е рутинизирано до просто техника и брой точки. Така че според мен пак има тая разлика, чисто етически, между реалното физическо, бих казал, защото насилието винаги е физическо. Аз мога да подуша, се казва, кръвта, не просто да я видя, нали, по всякакъв начин пикселизирана, а да я подуша, нали, да усетя цялото съществуване ангажирано в това да убия друг човек, нали, или да му направя нещо лошо, да го навредя. Така че за мен... Жото, там... Стояне, просто само като говориш и малко ме притеснява, нали? Да съм около така, тебе. Не, малко по-далеч. Да каза за подушването на кръвта, да. Съм... Ами, не съм дошъл скоро. Неща, да. Не, това е другото нещо всъщност. Не толкова прага на чувствителност, колкото факта, че човешката природа е порочна. Нали, във всеки един от нас дреме, нали, един престъпник, в крайна сметка. Нали, това е в християнски контекст, нарича първороден грях. Mm-hmm. Ние непрекъснато се борим с тази наша склонност да извършим някакво престъпление, да навредим, хайде така да кажем, някой друг. В собствен интерес, да рече, включително ако този интерес е просто моето удоволствие да гледам как някой страда. А от тази гледна точка, даже в цялата християнска етика, така наречената благодат и прочее, свободна воля, това с понятие свързани именно с тази борба срещу самия себе си, за да мога аз да овладея тези вътрешни сили, които ме карат да извършвам лоши неща и да бъда добър човек. Нали, това е цялата, нали, как да кажа, етическа приказка, в която аз функционирам, нали, като субект. Субект, който се бори срещу себе си. Какво прави играта? Играта ми дава възможност да бъда най-лошия себе си. Ако поискам, нали, ако не, но може да експериментирам. Тоест, тя ме изкушава. Нали, това е едно изкушение. Веднага тези процеси, които са били срещу лошите игри, защото те са свързани с насилие. Какво правят? Те ми изкушават, човек. Това са като хазарта. Отиваш там и изкарваш пари, тук всъщност губиш етически ресурс някакъв и ти даваш, увластяваш, макар и в една игра, най-лошото в себе си. Да убива хора, да изнасилва, макар че виждаме, че има някакви граници. Казахме за това, че секретите не, не дават всичко да правим. Не е вярно това. Дават някои неща, пробват се, тестват кое ще мине, кое ще мине, кое ще е фън. Но във всички случаи говорим за злодеи. Един от най-големите въпроси за мен, но това не касае само видеоигрите, че те създават наратив, в които злодеите са готини. Те са кул. Не, всъщност той, който убива най-много, той е гадният герой. Антагониста, вече всъщност не е най-накрая прибит, убит, нали, смазан и ето има възмездие, както в нали, древногръцките трагедии. Не всички, разбира се, но има някаква морална полука най-накрая. Кажеш, може така. Това не трябва не да се... в игрите. Не само в игрите, аз това казвам, че в много филми, нали, има вече и вече това е фън, злодея е фън. Той може да бъде пример, образец. И това вече е съвсем друга игра. Нали, това вече може да се пренесе и в училище. Еми, значи най-готините пичове са те, дето, нали, се държат грубо, да речем, към момичетата. Нали, това са готини пичове. Аз гледах един филм и една игра, вътре бяха най-готините. Те са най-много скоринг. Нали, те, така. Тоест, моделите за подражание, нали, много по-лесно могат да се пренесат от видеоиграта в реалния свят. И видеоигрите позволяват през експериментиране с порочната човешка природа да изградим антигерои, нали, злодеи, които ние да тачим много повече, отколкото някакви добродетелни дядки там. Нали, смисъл, те не са от нашото поколение. Мане, нали, ето беше имаше една игра, да дай колко бабки ще избия. Нали, мога да вкарам някакъв тромле, каквото и да е да трепе бабки. Нали, смисъл, защото, нали, гледам се учителката, нали, по математика ми, тя бабка, нали, смисъл. Какво да е направо, освен да удара една майна, нали, и така нататък. Тоест, цялата тая, защото аз работя по начина, по който ми показва играта, че е кул. Нали, той е най-добрия. Нали, той прави така, и аз правя така, и аз правя там така, що да не прави тук. Тоест, това пренасене на модели, които са освободени от някакси етическата реакция на мнозинството от видеоиграта в реалния свят. Защо? Защото морала, доброто и злото, изобщо етиката, предполага някаква общност. И големият въпрос е каква общност се създава в една видеоигра. И може ли тая общност да е морална, т.е. да си играе, не просто да чувърка, нали, така, защото както си чувърка в носа, нали, с понятието за добро и зло. Нали, каква е тая общност, дето кове, нали, те злодеи, след това дава модели, които ние пренасяме в реалността. Морална общност ли е това? Какво е това, дето се прави там? Изобщо морал ли, етика ли е това? И може ли, нали, това нещо в един момент да се пренесе като правила за поведение? Защото един от основните неща на морала е да сме предвидими същества в крайна сметка. Не, в смисъл да не се трепим, нали, ами все пак да се ограничаваме, защото иначе война на всеки срещу всеки, това лудница, не става. Но обаче в една видеоигра е възможно война на всеки срещу всеки. Даже мисля, че това е основен
сценарии, да речем. Може едно от сценариите. Примерно, да. И кул е, нали? Обаче не е кул, нали, в нашия свят всеки срещу всеки да работи. Може, да. Въпросът е дали можем да дръпнем на там аналогията. Да. А, според мен това, което ти каза в началото, всъщност много добре поставя една граница, която за мен е някаква форма на граница. И при насилието мисля, че работи много добре. Затова, че ние наистина просто мога да вземем сериозно насилието. Мисъл, поне по начинът, по който е в момента, а преди да стигнем, може би, до VR и така нататък, просто не може да го вземе на сериозно. Mm-hmm. Дори там да кълцаме, да вадиме под жлъчката, някой да извадиме, не знам, примерно. А, просто нех си есета. В смисъл, наистина няма никакво значение. И то, че, даже игрите, където има пекалено много гор, на мен са ми скучни. Знаеш, просто ми е скучно. В смисъл, от семията искам да направя нещо интересно, искам да е сложно и така нататък. А това е някакъв послеслов, където е, няма значение. И според мен, част от причината е, че има различни, така да кажем, етически заредени действия, от които, примерно, убийството има по-различен реквизит, за да можеш да го осмислиш по начин, по който всъщност има значение за тебе. И само на картинки, или само на разказ, или само някой ти го разкаже, или да чуеш нещо, което очевидно виждаш, че не е истина и така нататък, just doesn't fucking cut it. Нали, смисъл, има някои неща, където трябва да хванеш човека за гърлото, трябва да му извадиш окото, нали, с нещо, трябва да помиришеш кръвта. Стигна, нали? И съответно, ти като ги нямаш тия неща като реквизити, то просто се губи просто магията на даденото нещо. Има, мисъл, никой от нас няма да стане викинг, като просто скачаме по кораби в World of Warcraft, нали, и колиме и бесиме там с Legendary меч. Никой няма да стане викинг и слава богу. Има го, но в качествената художествена литература, която разчита на твоето морално въображение. И все пак, когато четеш Моряк, примерно, да речем, или всякакви война и мир, ма престъпление и наказание, да речем, където някой извършва някакво престъпление, говорим точно за това отношение престъпление и наказание. Тоест има наистина хора, които могат да те вкарат в такава ситуация и ти наистина да не спиш да мислиш това. Не знам дали сега е актуално, всъщност, дали младите хора ще прочитат престъпление и наказание и ще усетят, нали, същността на това да извършиш престъпление и така нататък. Колко е, каква е драмата на това действие. Но все пак има литература, която може, но тя разчита на нещо повече, не на визуализация. Напротив, да, тя разчита на твоя мозък. Е това, което ти дава като пример малко по-рано, ако се сеща, не, че има и през филми и прочее, има неща, които са много по-въздействащи и те не са въздействащи вследствие на това, че са описали, ето там падна второто ребро, нали, там му падна ухото и така нататък, защото те не са въздействащите неща. Не, пивам, това, което говорихме за All Quiet on the Western Front, там всичките най-въздействащи неща са най-невпечатляващите визуално. Там просто стоиш такъв, ужасно беше това. Ще го сънувам това нещо. Има ли такива неща всъщност, Юрий? Ти се занимаваш точно с това, беше обяснил как, нали, кръвта беше важен компонент на една игра да е фън. Всъщност, може би това не е фън и затова го няма. Има ли такива опити да се създаде един такъв реализъм, художествен да го наречем реализъм, т.е. някакси да ангажираш въображението на човека без да му предлагаш, разкриваш на 100% виртуалността, в която той извършва някакво насилие? Ами, имам спомени за някои игри от миналото, понеже не съм следил много самия жанр. Тези квестовете, които бяха point and click и имаше някакви там лари и подобни, които се опитваха да играят повече с въображението на човека, отколкото с някакво действие. Но не съм убеден докъде успяваха и докъде просто те бяха като, може би, една интерактивна книжка. Бяха интересни, бяха забавни, но не знам дали успяват да изместят игрите с бързо действие и с повече интеракция в тях. Ето, зависи какво. Мисъл, зависи какво смятаме за изместване. Нали, смисъл. Просто съдейки по това, кое се продава най-много и кое успя да пробие и да, до ден днешен да живее в тая индустрия, която е доста агресивна, горе-долу това валя изводите си, не съм сигурен, че съм прав. Но не е лошо като идея да започне да имаш, защото такива игри могат да бъдат и полезни. Защото те не изискват някой да убива. Докато first person шутерите и въобще first person игрите, аз на пръстите си мога да броя first person игри, които не са шутери, не трябва да убиваш в тях. Докато тези, в които трябва да убиваш, са безброй сигурно. Една от тези е примерно Portal на Valve, която всъщност той е и пъзели, и платформери, такива, която е абсолютно според мен така безопасна за морала и етиката на един млад човек.
От друга страна, нейният сиблинг, който е Half-Life, ами не е точно така. И всички останали, нали, след Half-Life, които продължиха. Ето един пример, в който една игра може да, не, да няма насилие, да е много интересна и забавна. И дори има хора, които искат и продължение, като Portal, и не мисля, че влиза в някакъв разрез с морала и с етиката, нали, ако съдим някакви... Опитвам се да кажа, че ми е трудно да преценя защо симулациите и first person шутери и first person игрите клонят повече към насилие и съдържание на такава... Според мен тук отговорът е доста лесен. В смисъл, вече са минали някакви немалко години и очевидно на нас ни харесва това, което получаваме. Тоест, може да не ни харесва вследствие на това, че сме прикрити убийци, но просто явно гордо дърви пак, идеята. Гордо пак да, стигаме до падналата природа на човека. Точно, значи явно това ни апелира по някакъв начин. Интересно ни е, смисъл, има някакъв някаква игра. Има според мен, че нали не искаме екшен. Как кажа, ултимативният екшен е насилието. Нали, съзерцанието, примерно някакъв философ седнал в една игра, мисли в една точка, нали, разсъждава за доброто и злото. То няма никакъв екшен, дето викаш ти. Нали, и самото убийство понякога, ако е просто изследване на злъчката, нали, изглежда по-скоро научен интерес, любопитство, макар че наистина при децата го има. Трябва да споделя, че моята дъщеря вчера, нали, имаше един блъснат човек на кръстовището на булевард България, Гоце Делчев, и тя отива да гледа какво той за вид са специално. Тя искаше да отиде да види какво е това нещо и искаше. Тя знаеше, че... Тоест, има и такова любопитство. Някой може да влезе в една игра, за да видят, нали, като ако е достатъчно реалистично, кога ще умре един човек? Речем, това вече е някаква симулация, наистина с цяла информация. Нали? Кога го пробуда тук, колко време ще умре, кога го пробуда там, колко... Мисля да изследвам, нали, къде е най-добре да го ударя, нали? И по какъв начин, за да го убия. Нали? Смисъл, мога да натренирам един убиец през някаква игра, да речем. Видя, айде сега, тук състезават се двамата, всеки има право на едно мушкане, да видим кой ще го убие по-бързо, кой ще умре, на кой човека ще умре по-бързо след мушкането и... Въобразявам се някакви неща. Нали, т.е. може да е свързано с любопитство, но това е много малко фън. Защото сега, да, може да има някакъв скоринг бърз, после да прочете, да видим, той умря след един час, другия след два часа и половина, значи ти печели, защото го ударя така, че да умре по-бързо, отколкото други. Но ми се струва, че наистина няма да е интересна игра. Трябва да има екшен. Т.е. при екшена означава, че трябва да правя максимално активното действие, което ми позволява да въздействам върху средата. Ми, коя е това? Не просто да я променям, а да убивам, т.е. да елиминирам другите, които могат да я променят. Т.е. убийството е ултимативният екшен. За мен, нали, смисъл, това е най-голямото овластяване, което може да даде един виртуален свят. Да убиваш други като тебе. Нали, няма по-голямо действие, което може да извършиш. И затова е толкова, как да кажа, добре прегърнато от всякакви такива екшен игри. Защото там не просто променяме. Аз трепя хора, които променят, и то ги трепя без чет. Нали, няма свършване. Нали, докато не ме отрепят мене. Нали, има една състезателност на екшена и това ми дава така, жив съм по време на тази игра. Макар че, нали, умирам непрекъснато и някакви други хора умират, нали, но това е виртуално. Така че оттам идва според мен това желание да има убийство, защото това е ултимативното действие, нали, реално в нашия свят, когато, нали, ние се чуем какво мога да направя, един човек не мога да бия в този свят. Нали. Да, отида поне да застрелям 300, нали, в играта. Нали, тоест, това е овластяване, което ми дава, нали, усещането, че съм направил нещо. Колко направим, 300 човека убих, нали, в Ели, коя си игра. Сега, може би в един момент, че искаш повече, по-различни неща, нали, то екшен няма ти е достатъчен, но аз разбирам желанието. Е, не вярвам. Може ги режеш, по-интересно е, разбираш ли? В смисъл, екшенът е по-сериозен, защото това нещо не мога да правиш никъде другаде. Може, но ние... Практически все пак казваме, че има нещо измито в този екшен. Има нещо, което липсва. И слава Богу, най-вероятно, но това, което липсва, ако дам още един паралел, не може да си представим, че все пак имаш в един такъв ролплейнг, нали, защото ти влизаш в ролята там на убийца с пушките в игрите, не стреляш по хората, има такъв ролплейнг и наживо, нали, смисъл, ти можеш да отидеш, да се вика, да се запишеш в някои от тия там airsoft състезания, където имаш там копия на оръжията, с които стреляш по хора, нали, ти стоиш там, дебнеш за тъгли, стреляш, нали, тичаш, нали, потиш се, нали, има цялото нещо, но отново ти натискайки спусъка, нали, като дали да оцелиш някой и така нататък, той е на ушким. И това на ушким, според мен, както и в наживо, така и в игрите, просто маха огромна част от тази тежест и самото познание, че това е на ушким, просто изменя играта. И сега може ли да си представим вариант, по който това нещо да го направим така, че да се усеща, че не е на ушким. Може ли да го направим толкова имърсив, чрез VR, примерно,
Така че всъщност да е лесно да махнем този вуал, който покрива равно лъжата. Ами моите впечатления относно повишаването на реализма в игра, симулация или каквото и да е, че реализма и симулацията се покачват с покачването на броя сетива, които ангажираме и до каква дълбочина успяваме да ги ангажираме. В VR-а имах възможност, имам някакво VR-а вкъщи, които ползвам да тествам някакви неща и си поиграх малко, разгледах различни игри, някои от тях екшен, пърс-пърсани, и усещането действително е малко по-имърсив, понеже значи първо е, че си напълно изолиран от външния свят. Колкото и да не е перфектна картината, резолюцията, скриндор ефект и така нататък, с всичките му недостатъци, VR успява, ако не друго, да направи един, да създаде монолитно качество на картината, т.е. ти нямаш разминаване между лоша резолюция и добра резолюция във външния свят, малко си по-имърсив от тази гледна точка. Второто е, че не виждаш нищо от това, което ти е познато, само илюзията, която се рендира пред очите ти. И третото е това, че той създава усещане за дълбочина. И може би това е най-въздействащия фактор, както и тези 60 degrees of freedom, за които всички говорят, това да местиш главата си във всички посоки и рендерирането да става за достатъчно малко милисекунди на всеки един кадър, че да можеш всяка една ос да въртиш света около тебе. Всичко това допринася за акумулирането на едно такова усещане за реализъм, което вече отива на следващото ниво, когато, нали, излезем просто от екрана, който е пред нас двуизмерен и плосък. И точно това за мен поне говори, че колкото по-надълбоко започнем, нали, да работим с сетивата и сколкото повече започнем да работим от тях, примерно звук, предполагам в някакъв момент вече имаше и опити до момента провалени за аромати, за пресъздаване на аромати, в някакъв момент може би това ще стане. И мен ми се струва, че всяко едно такова нещо допринася за въвличането в все по-голяма интимност с този измислен реализъм, защото това е симулация, нали, която за съжаление ни кара да усещаме неща, да видим докъде ще стигнат, надявам се да не ни накара да ги усещаме напълно както са в реалния свят, защото аз съм много съгласен, че първо никой от нас не знае какво е наистина да убиеш. И ние не знаем всъщност доколко. Освен Стоян, в смисъл ти не знам дали го чул, това е брутално. Мислите ми, че ако ние не знаем какво точно е да усещането да убиеш, как можем да направим, нали, разликата и да кажем, ми не, те игрите всъщност не достигат това ниво на реализъм. Аз лично не знам. И надявам се да никога не разбера. Въпросът е такъв, че надявам се да убиеш наистина да не е толкова лесно и да е същото като това да убиеш в игрите. Да. Между другото, има такива, лъва е такъв опит, нали, да заместиш, нали, убийството на човек с убийството на друго живо същество. Нали, там може да по някакъв начин преживееш това, то е екшън. Не? Защо хората лъвуват? Нали? Защото усещат тая власт, която им дава, нали, убийството на друго живо същество. Между другото, Westworld, нали, изобщо опита до такъв реализъм да се стигне, че всъщност реално да убиваме, но не човешки същества, примерно изкуствен интелект, който се моли да не го убиеш, страда, нали, симулира и на всичко отгоре има и кръв в себе си. Нали. Това все още е, според мен, научна фантастика. Не знам дали е възможно да се направи такъв робот, който, нали, като го убиеш, да му текне кръвта, нали, както при човек, и той да страда, нали, да, поне да изглежда така. Но да речем, нали, това, ето тогава вече може би ще имаме ситуация, в която сме стигнали пълния реализъм. Нали? И тя ще може би по-ефтина. По-лесно е. Не знам, не е ли по-ефтина наистина да убиеш човек, някой си плати, да отиде някъде, в някакъв част на света, особено сега като идват екологичните катастрофи и прочее. Като толкова много, нали, просто не е демократично. Не за всеки, нали? Все пак ще трябва да си платиш повече пари. Едно време има такова нещо, не иска някой да убие слон. Няма проблем. Нали? Това, разбира се, е забранено, нали, от една брой природозащитни организации, но най-вероятно може да се осигури услугата да убиеш човек. Ако толкова много се запален и искаш да си платиш, нали, искаш реално, нали, да убиеш някой, т.е. не някаква виртуалност, на която се струва, може би даже по-ефтино ще е да убиеш някакъв маргинал, примерно в някоя, айде да не кажам коя държава и на кой континент, защото може да, нали, това може да е политически некоректно. България. Защото няма, има ли игри, в които да убиваш точно така политически некоректно, примерно само цветнокожи? Ходиш и изрично ти е казано, бе, убиеш ли, край.
Обаче всички, които са тъмнокожи, мога ги трепиш. Нали, смисъл, mm-hmm. Ето това е момента, в който вече ти различаваш жертвите си и нали, има някакво политическо послание. Или пък само жени. Да. Или пък само джендери. Нали, смисъл, тук гледаш, трябва да разпознаеш джендера, включително мога да комуникираш с него. И в момента, в който го разпознаеш, трябва да го гръмнеш. Нали, колкото по-добър си да разпознаваш джендери и да трепиш, значи толкова по-голям рейтинг имаш в тази игра и ставаш победител. Тоест, има, как да кажа, в един момент. Харесва ти как мисли. Да? Един момент цената на това да симулираш става твърде голяма, пред това просто отидеш и реално да застреляш някой. Нали, след като си такъв голям маняк, нали, за реалността. Нали, това ти е важно. И може би в този смисъл, играта очевидно не идва да даде реалност. Тоест тя не иска и не цели да те преспостави в реална ситуация. По-скоро цели нещо друго. И да някой казва, това е удушник. Примерно, може така да се лекуваш. Един човек не може да бяга непрекъснато, ама може да набяга на пътечката си. Нали, това нали, не е нещо. По същия начин вярвам, че бягането не е толкова престъпно. Нали, но аз мога да мушкам с нощ, не в човек, ами примерно играя бокс. Нали, имам круша. Какво правя? Ми това също е насилие. Не. Една боксова круша, колко път съм ударил, това е човек всъщност. И той проектира човек. И аз ударям колкото се може, всеки път много силно и т.н. Какво правя? Не е ли насилие това? Еми същата боксова круша, само че си вада члена, нали? И почвам да правя някакви други, да не казвам какви неща. Нали? Член от закона, е, например, ти какво си мисли? Но така или иначе, има ли разлика е въпроса? Нали? Това не е ли удушник, просто тренажор на някакви негативни неща, които аз канализирам, сублимирам по някакъв начин, нали, тая, сублимацията, в която нали, не е толкова красива, както има предвид Фройд, нали, по-скоро я вкарвам там някъде и след това нали, си мия ръцете и казвам, що е истина и отивам нали, да преподавам в университет. Да речем, да казвам ти, примерно... Буквално това си представям, че правиш всеки ден. Нали, идеята боксовата круша. Идеята ми е, че не е реализъм. Значи, цялата работа, целият залог не е това да ти дам реалността, макар че може би тая линия на развитие на игрите ще се засили, но според мен няма да. Няма да. Не знам какво ще получим от нея. По-скоро трябва ни физика, трябва нещо да го мръгна. Нали? Не искам да ми завладяват сетивата, искам да в реалността да направя това. Тогава нали, наистина това престъпление ще е истинско, максимално истинско. Докато нали, това е по-скоро място, където буквално нали, в Япония имаше при. Аз това го бях чул пред 15 години, нали, има такива фигури на шефа, които в сини специални. Става мога отириш да го блъскаш нали, по глава. Не, в смисъл, отиваш и просто. Да. Нали, аз го бях чул, не знам дали колко е вярно, това беше много отдавна. Нали, то е същото. Нали, аз мога да се направя сега и с изкуствения интелект, примерно с вас двамата, нали, поради някаква причина, особено с тебе, се направя една игра и всичките да са като тебе. Нали, само да им биеш шамари и да ги трепят. Нали, да, и след това като тук съм най-мирния с тебе и толкова много те обичам, нали, защото всичко, което съм имал, съм казал там. Нали, т.е. не съм го казал и съм го извършил. Така че в някаква степен, нали, може би идеята е реално да ми осигури един джоб, който не е реален, в който моето въображение е да пусне всичките си мръсоти и така да се каже, след това е изчистен, пречистен на някакъв катарзис, такъв насилствен, който съм преживял, да дойде в този свят и аз съм най-мирният човек тук и да седа нали, само да гледам тоест, любовно. Още известно като blowing off some steam. Примерно. Ама това работи ли? Не смисъл, знам. И аз задавам въпрос. Защото това е едно от тия неща, където чисто като подход... Аз не съм чувал да е някакъв терапевтичен метод, примерно, по който не съм и психолог, да нямам никаква идея, но не съм сигурен дали е нещо, което реално може да позволи да се преодолее, като дали ще е травма, дали ще е нещо друго и така нататък. Има психодрама. Има такива. Чак пък такива форми на насилие, на изнасилване, там има също някаква етика. Но има такива опити за психодрама, през което да преживееш нещо. Наушким се пак. Ма там не преигра. Там по-скоро изиграваш нещо, което вече се е случило в психодрамата. Да. Докато тук по-скоро. И доразвиваш по някакъв начин, интерпретираш го. Примерно някой ти ударял шамара, ти му удреш. Да речем нещо, какво ще се случи сега? Не обръщаш другата буза, така ли стояне? Аз само не е християнско. Да. Аз говоря хипотетично. Да. Къде отивам с това? Да. Идеята ми е, че ние доста с това, което ти каза, полагаме идеята на нали, някаква апологетика за това, че да бе, всъщност нали, ние искаме да убиваме хора, нали, имаме го това вътре, бе, ще постреляме малко там хора, зомбита, динозаври и така нататък и ще ни мине. Нали, ние прямо сме супер неприятни. Ние искаме да обиждаме и прочие, ще отиваме там онлайн, ще обиждаме някакви други пичове и така нататък. Ние искаме да изнасилваме, примерно, ще отиваме там в някаква игра, ще изнасилваме там хора, животни и така нататък. И това нещо евентуално ще има положителен ефект. Ще ли? Е, това е. В смисъл, не съм сигурен, че ако си представим, че
Това принципно работи по този начин. Аз не знам през каква заявка казваме, че това е възможно да има положителен ефект. Защото, нали, най-вероятно, Стоян Систем, не помня, нали сме го говорили, но нали, имаше тази теза, че, нали, се връщаме към началото на разговора ни частично, че ако има някакви такива неща, които са забранени от обществото, нали, пример беше тогава с педофилия. Ако педофилията for obvious fucking reasons, не е нещо, което е приемливо в обществото ни. Съответно, искаме, нали, тези хора да са надалеч от деца, неща да са идентифицирани по някакъв начин, прочее. Нали, ние да ги третираме посредством такъв отдушник, е ли е нещо, което е правилно? Е ли е нещо, което съответно искаме? И съответно, дори да работи за тях, ние все пак искаме ли го? Какво беше греха? Единственият начин да победиш греха е като му се отдадеш. Само че му се отдаваш в някакъв начин, по който не е релевантен за другите. Нали? Той е само в твоя джоб, нали? В който се отдаваш на греха. Uh-huh. Но, нали, ти така го стимулираш. Той всеки ден ще се отдава. Именно, това не е някаква рехабилитация. Да, аз не бих гласил отварето си на подобно твърдение, че ако правим нещо, ама само на ушким, и то ще ни помогне под някаква форма, или пък ще ни лиши вече, или ще ни изчерпа желанието и нуждата от това да го правим в реалния свят. Не знам, аз по-скоро мисля, че пак ще стигне до една така инфлация на преживяването от вършенето на това действие, и ще търсим още повече. Така си мисля. Тоест това ще играе като някакъв стимул един. Ами може би не стимул, а по-скоро причина да направим следващата стъпка, и по-следващата, и още по-следващата, и да отиваме се по-отвъд границите. Така си мисля. Аз. Апетита идва с яденето. Нещо от сорта мисля, че се получава. Просто претъпяваме, нали, претъпяваме тези сетива, които и въобще те морални граници, които, нали, подскачат в някакъв момент, когато правим нещо нередно. И не ми се струва, че е хубаво да има така една хигиена в ума ни, която трябва да се поддържа съвсем съзнателно, с абсолютно, как да кажа, с воля да се налагаме какво да консумираме. Чисто интелектуално. Ти го казваш като човек, който прави игри. Смяташ ли, че има много хора, които разсъждават като те? Защото това е, нали, не просто изказване на един човек, който просто иска да каже мнението по този въпрос, а това е човек, който създава такива виртуални вселени, нали? Ами, да. Ти си виновен, бе, разбираш ли? Ти си виновен. Поемам своя дял от вината си, да, наистина. А при мен това е, че аз поне с това се оправдавам. И мисля, че пред вас ще мине, понеже вие нямате опити, мога да ви лъжа всякак. Ей, морален и не беше. Веднага се дисклозят, не смисъл. Да, абсолютно, открито, за да няма после да не се компрометирам по някакъв начин. При мен създаването на игрите е абсолютно увлечението по инженерното предизвикателство. Защото те са самите енджини, не толкова игрите, ами енджините за тях, са доста комплексни, имат много интересни инженерни проблеми за решаване. Не се оправдавай. Продължавам. То от любопитството така нещата стават. Да, аз от любопитството го правя и не се интересувам от насилието. Но беше интересно, имах така един евристичен момент с игричката, която правих последно. Тя беше една малко като клонинг на стария Wolfenstein, Wolfenstein 3D, това, което беше преди Doom. Само че исках да направя малко така по-съвременена, и технологиите вече го позволяват, и започнах сега. Ние, въпреки всичко, което казах, не ми е интересно да гледам, да видя Blood and Gore в един first person shooter. По ред причини, технологични също, но и от към фън фактор. Има някакъв фън фактор, аз лично не съм достатъчно образован по темата, за да мога да кажа какво го предизвиква този фън фактор. Но, кой ти харесва? Джвакането, примерно? Ами, интересното беше, че аз започнах, защото тя разработката тече, нали, итеративно. Енджина, той се нуждае от много-много неща. Но разработването на играта накрая е просто една сглобка, едно лего. И първо направих, нали, като гръмнеш някой, и той така самия спрайт, картинката, почва да, нали, се разпада. Имате си го гръмно, той, картинката е няколко кадъра, в които той пада на земята. После му направих да се пръска, но отново една картинка. След това добавих още асети, които са примерно крак, ръка, глава, и като го гръмнеш с по-мощно оръжие, той вече не пада, буквално той изчезва, и на него място се появяват всички тези крак, ръка, глава, и един вид създава иллюзията, че той се пръска на части.
След това имаше кръв. След това кръвта стана повече, защото разработих една particle система, която задължително държах да я вкарам някъде. Това беше най-уместното място в дадения момент. След това направих всички тези гиблец, на които им казваме гипс. Така че, когато хвърлиш граната и в някакъв радиус има такива гиблец, които тя се взриви, всички тези гиблец подскачат от земята и се тресе всичко целия екран. Цялата кръв остава ли на пода? Да, между това го бях... Значи, технологиите обикновено и при правенето на игрите обикновено има някакъв тайм-аут или брой единици кръв, които след като се надхвърли, най-старата чист. Изчезва. При мен аз много държах да намеря начин как абсолютно всичко да остане по нивото както е. От самото начало до края на нивото. Измислих някакъв там начин, както и да е, но не в това идеята. Значи, до тук описах как итеративно набирах, нали, натрупвах някакви ефекти в тая игра. Тя ставаше интересно, по-интересно, още по-интересно. Но когато вкарах звуков ефект, който се чува как тези каранти буквално се топкат по земята и се чува джвакане едно на прясно месо в земята. Но ти добре го правиш, ако имитира. Ще пусна трейлера от YouTube после да видите за какво става въпрос. Тогава някакси отида на едно съвсем друго ниво. Това, което искам да кажа, е, че въвличането на още едно сетиво, отново се повтарям, някакси амплифицира нещата многократно. Всичко друго беше итеративно. Добавих само звуков ефект и се промени усещането драстично. Сега, добре, че играта няма да излезе и не излезе, но... Този тъмен свят остана само с теб заключен. За сега. И си го пуска малко вечер да поджвака там нещо. Да, аз вече забравях всъщност къде тръгнах и къде исках да отстигна точно. Аз искам да върна само на едно нещо, което каза в самото начало, да. Което е свързано с, нали, някаква моралност. Каза, нали, че, нали, е важно човек, нали, все пак да има някаква идея за моралност и прочее, около която, нали, се избира в крайна сметка какво консумира, какво вкара в главата си. Само че в крайна сметка, нали, говоряки за моралност, имаш нужда от други хора, според мене. Тоест, ако ти... Тоест, ти не можеш да приложиш морала си, ако няма с кого и на няма кого. Кой да. Няма кой да поеме щетата вследствие на твоите аморални действия. В смисъл, ти, обезглавявайки, нали, тая баба, нали, която е там на тротуара... Нали, В Кармагедон. Нали, съответно, никой няма... Не търпи щета от това нещо. Никой не умира. Няма, за да е морално укоримо това нещо, трябва някой съответно предполагам да поеме получи демидж. Това е позволено демидж. В комерциални продукти, като игрите. Не дай си Боже, да умираха хора. Аз искам за всяка баба, която убивам в Кармагедон, някъде да умира на баба. Ми то винаги умира някой човек. Да. Няма корелация. Да, корелация, да. Ами, не, между другото, виждаш ли как той има ясни етически, как да кажа, граници, в които трябва да се случва. Не, но едновременно с това има едно любопитство, което го кара да развива. Той си има една тъмна страна в човешкия нали, някакси свят, нали, която тъмна, защото нали, откъде идват тия най-лоши? Ами, те от нас идват в някаква степен и имаме своите дяволи. Сега въпросът е наистина какво да ги правим. Дали да ги овластим с някакви аудиовизуални ефекти? Нали? И това на тебе очевидно ти е приятно, нали? Това е любопитно, нали? Това е изкушение. Дори не като креатор. Не си го споделил, се ангажирам, но след това ще върнем видеото и ще виж как ти блеснаха ушите. И ушите може да са блеснали, не знам. Това може да е ефект. Как ти блеснаха очите в момента, в който се опита, нали, да обясниш какво се е променило, когато се добавя. Това е карантийка. Да, звука. Така че очевидно, нали, все пак изкушението, нали, така да експериментираш с злото в себе си е много, много силно. Много силно е това изкушение. Така че, нали, няма, как да кажа, като в ония адвокат на дяволите, нали, адвокат на дявола, на дяволите също става. Нали, в момента, в който се решил, че си надделял върху себе си, изведнъж намира начин да те изкуши отново. Дявол, той за намери, нали, друг път към същата тая вътрешна дяволска част в теб самия. Така че според мен е много трудно да отсече човек и да
държи някакви етически граници. Може би играта, видеоиграта е пространство, което е свободно от етика, именно защото няма етическа общност. Да се върна на това, което попита и аз го споменах няколко пъти вече. Реално етиката предполага някаква общност, в която другия не е просто пиксел или някакви карантии, които се тресат, ами човек, с който говоря. Нали, смисъл, човек, с който мога да се споделя живота, той да се сподели, да разбера какво го интересува. Не, някакси, не. Да направи нещо заедно, да седнем и да кажем, ние няма тук, имаме 5 минути до края на играта, нали, можем да се застреляме голям прас след 5 минути друга игра. Нали, а става просто за цял живот, т.е. това са хора, с които те иначе трябва да живее по някакъв начин, да не се трепим, нали, да, просто за, някакси първо времето е съвсем различно. Да дадем карантин заедно. Еми, да, а не да станем карантин, нали, т.е. някакси няма такава общност, т.е. морала, освен че е превърнат в комикс, не само морала, смъртта и живота, те са най-големия залог на морала, крайна сметка и на това да си етически отговорен субект, и свободата, разбира се, но това понятие също е интересно в видеоигрите, колко си свободен, просто че някой ти е казал откъде можеш да минеш, аз искам да завия дясно, ми не мога да дясно, просто не е създадена игра в дясно. Очевидно, никаква свобода нямам, т.е. какъв морал. Което нали, чисто морал на някакво ограбване, нали, на твоя свободен избор и свободен. Да, очевидно, аз съм. Но ние живеем в детерминистичен свят, така че не знам. Един плъх, който кара една, нали, да, върти една мелничка. Тоест, нали, реално няма никакъв морал, няма откъде да дойде този морал, а и няма и общност, която да го произведе. Нали, единствено те е по-скоро тези сложни игри, които са комуникационни, в които ти дават възможност да комуникираш. Примерно. И нали, това казвам, връщам се в това, защото аз друг пример не съм видял, нали, такава игра, която ми рекламираха сега, ще освободиш ли, виждаш на момиче, което някой му удря един шамар. И ти си вървиш, нали, по пътя и те питат сега, ще спреш ли, нали, да помогнеш на това момиче или ще си продължиш. Аз не знам какво ще се случи, защото съм виждал до там цялата игра, но примерно, или ще говориш, примерно да попиташ какво се случва. Нали, т.е. това вече е един друг начин на мислене на играта, като форма на етическа рефлексия. Т.е. това, за което ви казах, може ли доброто да има шанс в играта? Айде, злото го обсъдихме до някъде, пък напредваме и затова исках да вкараме тая тема. Може ли да стане тренажор? Нали, геймификация на някакво морално отговорно поведение, в което аз се уча как да съм добър. И речем една игра ми казва, какво се очаква от мен, както бих натренирал, примерно една кола, самоуправляващ се автомобил, как да направя етически най-добрата катастрофа. Нали, тук тая бабка ли да блъсне или пък жената с количката. Със сигурност не запознаваме колата с Кармагедон. Нали, това е. Да, да речем. И може ли да се превърне, има ли такъв потенциал играта да бъде място на етическа рефлексия? Нали, в която някакви хора си говорят, казват, бе, кое е правилно, кое не е правилно, даже да имитираш войната в мястото Хикс, да не казваме конкретна война. Какво правиш с военнопленниците? И пускаш различни. И някой ги оценява и най-накрая казва, бе, ти не постъпи морално. Нали, най-голем брой точки морални. Нали, ти се отнеси най-правилно с военнопленниците и затова печелиш тази игра на базата на някакъв морал, който очевидно трябва да се изработи в рамките на самото взаимодействие. Тоест, това са социални игри с много по-без екшен такъв особен някакъв за убийства. Нали, мислене, комуникиране, има ли такива игри социални, в които трябва да общуваш, да убеждаваш, включително може да излъжиш за нещо друго и така нататък. Такива игри фън ли са, интересни ли са или по-скоро съм умряла работа и няма смисъл да геймифицираме морала по този начин? Ами аз също за някои игри, които го имат това като елемент, някои стратегии. Civilization ли беше, мисля, че тя беше, която има такива... Морала на войската. Да, имаше някакви такива моменти, можеш да пращаш подаръци на отсрещните там сили. Те са неперсонализирани обаче, те са абстрактни. Точно, че те са малко по-абстрактни. И... По-скоро RPG-тата си такъв пример. Не? Там да. Може ти да си конкретен играч. Не? В такива, там, това са ролплейн да, игри. Ти си ролплейн, да. Там може да имаш решение. Проблема с RPG-тата, аз мисъл, не знам ли си играл такъв тип ролеви игри, пример. Стил Диабол, примерно, или... Аби даже имаш ли такива с малко повече по-социални, примерно, може да представиш неща тип Skyrim, или Fallout или да. Нали, такива, където все пак имаш различни избори, които мога да вземеш и те променят сюжета на играта. Ти мога да си страшен задник, мога да си абсолютен непокист, мога да си нали, най-вещия, най-просветения пич, който нали, не наранява никой. Така нататък. Нето... Не, тези игри позволяват всичко. Равно ти може да си всичко и съответно... Общността възнаграждава. Да, има игри, където може да си абсолютен пасифист и по този начин да го изиграеш цялото нещо. Има и такива опции. Драмата е, че аз не съм сигурен, че те индикират нещо свързано отново с етика. Главно, защото пак няма залог в цялото нещо. И по-лошото от това, че няма залог, просто няма дълбочина. Защото, нали, то... Разнообразието на една игра
винаги опира до някъде. Това, което каза, обръща се в дясно, ама няма, там няма нататък неща. В смисъл, ти пълно може да фанеш да прецениш дали да излъжеш или да кажеш истината в някакъв случай, пълно ще получиш някаква награда, нещо такова, ама съответно ти не мога да направиш така, че да инвестираш в бъдещето на децата си. Различно, няма, то е нонсенс да говориш за това нещо. Не. Това е игра, в която имаш деца. Има. Вярно. Има, но просто не се, очевидно е плитко, разбираш, мисъл, очевидно няма как да има тази дълбочина. Е деца. Да, то всичко е ресурс. Mm. Не, то и в живота всичко е ресурс. Но, ето това е пренос, лош пренос от видео. Да, еми, какво да кажа. Но идеята е, че просто като няма откъде дойде тази дълбочина, еми то и затова тия етически избори, мисъл, дали ще... Фейкса, фалшиви. Виждаш, че някой ще удариш, какво ще направиш? Какво значение, какво ще направиш? Мисъл, това е шибана игра. Nobody fucking cares. Интересно ли да го направиш? Не, няма го играеш. Хоя да убивам хора, да джвакам в карантия. Смисъл, това е интересното. Да, аз така предполагам. Има, даже според мен е повече свързано с преживяване на някаква дори негативна естетика, отколкото нещо друго. Ами добре, да е избора на Софи. Има такива етически дилеми, нали, знаем какъв е той, или да го кажа с две думи. Да. Една жена с две деца, момиченце по-малко и голям момченце. Нали, идва един нацист и казва евреи, нали, избирай тук всяко от двете деца да взема в влака, нали, т.е. да огръмна или да опростим нещата, другото може да си ходите. Ако обаче не избереш тук до една минута, ще ги гръмна и двете. И да речем да го пуснем това като игра. Е една дилема, която е типичен пример за етически неразрешим конфликт. Нали? То е двупосочен. Нали? Какво да направиш в този случай? Ако нищо не направиш, ще застреля двете деца. Ако избереш, не, на какви критерии ще избереш момиченце, защото момиче, защото е по-малко момиче, кое ще избереш? Нали? И съответно да видиш какво ще направят. То малко социологическо излиза, нали? Това, по този подход към етиката. Но това наистина ми се струва, че няма да е интересно за игра. Абсолютно не. Нали? Даже там решението най-вероятно ще е свързано с кой ще е по-ефективният кампейнян, който си възстановил във формите преди това. Yeah. Ще си сейваш преди да вземеш решението, ще убиеш първото, ще видиш как ще случи, след ще се ловят неща, ще видиш с другото. Yeah. В смисъл, да видиш, просто няма е тази дълбочина. Mm. Много е трудно да има тази дълбочина, ако трябва да сме честни. Аз нямам мнение по въпроса, да ви го изчерпахте. Ами, аз помня в Mass Effect, че имаше такива избори и ситуации, дори дали да убиеш този или да го запазиш. След това рефлектираше на сюжета на играта, или поне те твърдяха, че рефлектира на сюжета на играта, както и да е. Честно казано, не съм видял това да има някакъв, кой знае какъв голям ефект върху фън фактор, върху каквото и да било. Някакво просто беше си чист маркетинг, как нашата игра е по-специална и един вид нейния сюжет може да се контролира изцяло от вас. Точно така. Етическо профилиране, да. Смъртта не беше някакъв голям фактор на въпросния там NPC, no human character. Да, в смисъл не играм персонаж. Да, но non-playable character. В случая смъртта не беше някаква, кой знае колко ценна разменна монета за сюжета. Предвид, че цялата игра се свежда до това да ходиш и да убиваш различни раси извънземни, включително някои пъти хора не в тая... Максимум е скандално неудобство. Не е смисъл, просто ще загубиш това, което ще ти е много полезно да убиваш с него. Не? Което ще разбереш по-късно. Да. Единствено се сещам за нещо, което е интересно, като, може би като факт просто от миналото. По времето на Wolfenstein, когато е направен енджина от id Software, малко по-късно след като излиза Wolfenstein и е портнат там на различни конзоли и така нататък, различни фирми и компании взимат енджина и правят подобни на Wolfenstein игри, някои други го подобряват и така нататък, и се стига до, не съм сигурен как се казваше компанията, но те правят игра, която е почти едно към едно като experience от към действие, но се казва Noah's Ark. Целта ти е, ти си Ной, трябва да събереш животните и да ги вкарваш в новия ковчег. И ходиш с една прашка, оцелваш козички, зайчета, някакви такива неща, прибираш ги. Истината е, че играта като графика и качество, нали, на текстури и така нататък, асети, спрайтове е същата. В смисъл такъв, че по това време технологиите са позволяли 16 цвята и до там. Тоест, арт стайл е същия и на същото ниво, но резултатите от към бизнес гледна точка и от към продажби са мъка. И ето пример от едно време до сега това не се е променило според мен, поне това, което аз наблюдавам. Една и съща игра, различни цели или различен начин да постигаш тези цели.
Мене, да, но... видеоигрите са царството на злото, така да се каже, защото само той е, той е фън като че ли. Да. Да, поздрави към TDB Play. Доброто няма шанс, просто не се продава. Точно така. Аз само като за финал искам отново да адресираме само една последна точка. Това, с което започнахме и го споменаваме на няколко пъти. Според мен все пак е много интересна темата, че има неща, които в момента в игрите все пак приемаме, че по-скоро не са окей. Мисля, защото ние си говорихме много за насилие. Но наистина има неща, в момента просто няма игри, или пък AAA заглавия, където да ходиш наистина да убиваш баби, да убиваш деца, да изнасилваш там хора, деца и така нататък. Това просто го няма. Мисля, няма. Нали, няма в момента AAA заглавия, където пил новото Call of Duty, нали, новия Expansion Pack, там мод и така нататък, където мога ходиш и да изнасилваш съответно деца. Просто това го няма. Представиш как ще гледаш рекламата за това? Новата игра, вижте колко е. Според мен поради серия причини го няма. Това е едното, нали, защото само по себе си такъв тип заглавия, нали, просто работят вече с много пари, много неща и така нататък. Но също като се дръпнем назад, количеството игри, което беше дивия запад на игрите, които го правяха това нещо, бяха малко. Прямо в старите Fallout и можеше да убиваш деца. Нали, но не беше фън. Мисля, не беше едно от тия неща, където всеки е такъв, нямам търпение. Нали? И никой не го търси. В смисъл, или ако го търсиш, най-вероятно там ще отидеш на някакъв watchlist. Та, идеята ми е, че това е едно от тия неща, където някакси нямаме апетит за него по същия начин, който имаме апетит за насилие. Нали, и въпреки, че мога да кажем, че имаме апетит за секс, не мисля, че има много хора, които са появили добре, бе, кога ще излезе новата игра с изнасилване? Няма ли, защото игра е още тази от 2007, нали? Няма ли някаква нова, която... Мисля, не е ли особено, че предпочитаме да пръснем главата на някой и е интересно, а тези неща някак си не е в същия домен. Това, че първо това не е успяло да се нормализира по такъв начин, както се нормализирало това насилие, което е масово изтребление. И другото е, че все пак тук се взима предвид някаква демографска част, нали, която примерно, дори още в Duke Nukem имаше така опция в играта, да спреш кръвта. В Mortal Kombat също мисля, че имаше така опция. Или спираш кръвта, или я правиш зелена, нещо от сорта. Въпросът беше да отнеме малко от реализма. И ми се струва, че целта тук е, че ще навреди на продажбите. Иначе, ако бяхме сигурни, че продажбите ще скочат, едва ли нямаше да намерят начин да го направят производителите. Капитализъм. Да, така че не съм убеден, че това е защото няма интерес към него. Ако може да се направи в играта, те хората сигурно ще го правят. В някакъв момент няма да има чак толкова абсурд. Може да го имаш в игра. Може да се направи, нищо не спира. Нали? Все пак родителите го купуват обикновено това нещо, те са хора с морал. Не мога да кажа, бе, купи ми тате, моля ти се, бе, купи ми тая игра, тук нашки готини женски има, аз знаеш как ще ги изнасилвам тук. Извинявай, сега ти ще го купиш ли това? Еми, нали, смисъл, все пак има някакъв родителски контрол. Даже аз не знам, има ли игри с 18 точка? Е, има. Ама да, има ли задължение да се слагат такива точки? Да, бе, естествено, това слагат, ти е PG рейтинг и така нататък. Ама, докато играеш. Да, виж разликата, която правиш, наистина, смисъл, според мен това е странно. Те ще кажат, тук, нали, виж колко добро изнасилване има в тази игра. Обаче, да, колко качествено са го направили. Да, докато другото нещо, нали, някакси, виж колко много хора тук просто умират, виж всичките там бъбрици, неща, карантийка и така. Искам с повече карантийка игра. Да, нали? Няма. Според мен, и двете са ужасни, и трудно да кажа, че едното е по-ужасно от другото. Честно. Очевидно се казва. Да, очевидно е факт. И преживенчески е различно според мен. Защото не си представям, че едното мога да се замисля. Съм такъв, искам ли с карантия всъщност? Не мога преценя. Според мен са различни вектори на морала просто и едното явно е по-нормализирано и в реалния свят. А може би едното да е по-нормализирано в това, че имаш повече бариери към него, т.е. към насилието да имаш повече дефолт бариери, нали, да трябва да ти си на място, да трябва да го усетиш така нататък. Другото, дори самата му визуализация, примерно за това няма порно с деца и така нататък, защото ти като го погледнеш това нещо, само по себе си е нещо, което естествена реакция, което е отблъскващо, именно. Ами знаете, според мен го има и в нормалния свят това разграничение. Всъщност тук става въпрос за табута. Нали, убийството е табу, ама като че ли
е нещо, което сме свикнали. Твърде много войни сме преживяли. Нали, цялата ни история е на кой ослепил някой там, на всеки стот не останало с по едно око, колко души умрели някъде след 11 септември и т.н. Смъртта е нещо, което ние вкараме в новините под формата на статистика, вкарваме в историята под формата на, нали, сухи данни и така нататък. Тоест смъртта е нещо нормално. В крайна сметка. Нали, когато един, нали, какво беше? Когато един умре, е драма. Когато умрат 100, нали, е статистика. Нали, и в игрите всъщност смъртта е статистика. Не, там не убиваш. Особено когато аз играя. Е, всичко е статистика. Нали, ти не убиваш един човек и 3 часа, нали, някаква драма за това, как ще убие този човек. Кой ще играе тази игра? Нали, той за 3 часа трябва да убие поне 300 човека. Нали, т.е. става просто статистика, числа, както казах. Така че когато смъртта е статистика, тя не е табу. Реално. Не, докато ние нямаме такава статистика за изнасилване. Няма просто. Няма история. Историята е, иначе по време на руско-турската война бяха изнасилени 345 жени от 278 от Ловешкия край, 327 от... Няма такова, нали? Никой не говори. Или, нали? Ама тук имаше едно много масово изнасилване в една църква, нали? Преди да ги подпарят, ги изнасилиха и след това, нали, ги убиха и така нататък. Нямаш исторически свидетелства за нарушаване на това табу под формата на някакви сухи данни. В някаква степен табуто се запазва. Тоест ние много повече държим на сексуалното насилие да не, да не влиза в учебниците, т.е. да не излиза от фактите, не да ги скрием тези неща. Не говорим за това. Колко човек са изнасилили, нали, българи, нали, да речем по време руско-турката, ами не говорим. Нали, това не го говорим в реалността, не го правим и в видеоигрите. Тоест това показва според мен, че табуто свързано с сексуалността, сексуалното насилие е по-силно и това не е нещо различно в реалния свят, отколкото табуто свързано с смъртта. Смъртта е нещо, което ние бихме приели. Това е положението, както не питали доктора, всички ще измрем, това е. Но не всички ще бъдем изнасилени. Не? Тоест някакси табуто свързано с сексуалното насилие работи по един и същ начин, т.е. много по строго и в реалния свят, в видеоигри. Тоест не бих казал, че това е някаква разлика. Като се мисли човек, вижда, че наистина изнасилването... Не, колко пъти изнасилване е попаднало в новините? Не. И обяснение. Ето тук сега, тук трупа паднал, ударя го, не, колата, не, той е засякал, не, отстрани, по диагонала. Не, смисъл, кой нормален човек ще пусне радиото и ще слуша за нали, механизма на пътно-транспортното происшествие, тук е сексуално-транспортното происшествие. Нали, смисъл, очевидно, нали, това не е интересно на никой, има табу за това във всички медии. Така че дори от тази гледна точка според мен смисъл, не, няма разлика. Аз по-скоро минавах през, грубо казано, приоритета от гледна точка на наказание следствие на едното и на другото, да, защото нали, ти ако убиеш човек, нали, влизаш потенциално до живота. Ако си виновен за изнасилване, е разговор. В смисъл, по-различна тежест е просто, нали, когато гледаме какви са наказанията за това нещо. Да, но като табу, като това дали се говори или не, нали, т.е. а медиите правят това, говорят, нали, по някакъв начин експлоатират някаква тема, сексуалното табу се оказва по-силно. Нали, не случайно, нали, всички сексуални, домашното насилие е свързано с сексуалността и затова е табу. Тя се опитва да излезе, но никой не казва, нали, била е насилвана. Какво е било? Сега, кой ще влезе в такива подробности? Нали смисъл? Как е убит? Иначе, мога ти обяснят как е убит. Той трансгресира все пак в някакъв смисъл върху жертвата, нали, по този начин. Мълчи се, това е проблем. Не. Това е проблем за жертви, защото, нали, те не могат да говорят. Нали. Нали, точно, нали, то го има от една страна това табу, някакси пази от обществото, от една такава публичност, която може би е притеснителна за останалите хора. Нали. И от друга страна обаче маргинализира и затваря хората в един свят, който те, другите не познават. Нали, това може би е някакъв недостатък и на игрите. Нали. Даже може не е нещо лошо, не е нещо добро, че го няма това насилие, а показва, че табуто, тези хора, които страдат такова насилие, дори в видеоигрите не могат да видят себе си, нали, собствения си прототип, нали, не могат да експериментират. Нали, нали, цена игра, която има домашно насилие, да видят какво се случва с това. Нали, просто да се говори за това, макар видеоиграта да не е най-подходящия етически ангажиран разговор за едно такова насилие сексуално, но е вариант на това все пак да говорим за него. Така че в някаква степен това може да не е постижение на видеоиграта, а просто възпроизводство на това табу, което да води до определени проблеми за определени хора. Интересен прочит. Фун факт. Това, което също се забелязва и на живо и в игрите, което е интересно, че в игрите се пренася. Хората са различно чувствителни към убийството, към хора и към животни. Така не някой, масово хората са по-чувствителни към убийството на животно и въобще дали е убийство, дали е тормоз, отколкото към човек. Факт. Wolfenstein, отново ще се върна пак там, може би това издава на колко години съм сигурно вече, коя генерация съм. Знам, че когато се е портвали за Nintendo, говорим още за SNES, това е Super Nintendo Entertainment System, там една от първите конзоли, японците са върнали и са казали, заменете хората или кучетата беше, не съм 100% сигурен, с плъхове.
Не мога да убивате кучета. Тук в Япония, за японската версия. Но хора може. Хора може, кучета не може. И мисля, че кръвта беше заменена с зелена или нещо от сорта. Не съм, това не съм сигурен за детайлите, но помня, че имаше някакъв такъв казус там. Mm-hmm. Кучетата не мога да ги убивате така, ще ги замените с плъхове. Между едно... Трябва да са отвратителни очевидно. Това, това искат. Смисъл... Имаше една игра преди 10 години, където беше някаква страшна простотия. Където можеш да сложиш на... Постъл. На постъл, да, на М16-ка, можеш да сложиш котка като заглушител. Много пъти ми мина тая игра през ума, не исках да споменам, за да не чуят хора, които не знаят и да от любопитство да я видят. Беше много гадно. И примерно гадно това ми беше гадно. Игра. Това ми беше гадно, да. Цялата игра, целта на всяка една мисля е някаква гадост. И въобще играта е така, как да кажа, тук... Не знам, едно олицетворение, манифестация на всичката простотия, която не може да се измисля. Да, мисля, че имаше и втора част. Втора, че май и трета излезе преди няколко години. Абе, беше гадно. Ако беше тежка глава, заглушител, няма проблем. Ама котката беше гадна. Да. И ред други глупости имаш. Не, нали да не изпълнем в тези цели, но е... Нека да завършим на тая положителна нотка, нали, с котки като заглушители на пушки и съответно липсата на изнасилване в игрите като негатив. От Стоян Ставро, юрист и философ. Не, просто искам да правя ни обобщение, нали, вместо вас. Добре, еми, да се надяваме, че това ви е било интересно. Опитахме се да заходим към тази тема малко по-лековато, въпреки че не е баш много лека тема. Подозирам, че може да имате други сходни теми, които и на вас са ви интересни в посока етика, право и евентуално други допирателни с философията. Ако имате наистина такива интереси и това, което днес сте видели и сте чули ви е любопитно, можете съответно да ни намерите на racio.bg във Facebook, Instagram и съответно, ако искате пък да ни пишете, може да отидете и напишете мелче на info@racio.bg. Еми, от нас, чао-чао!